аз не съм чужд за тази община. Роден съм в едно от селата на общината през 1955 година, село Храбърско. Той може би е едно от най-голямото село в общината. От 1980 година живея в Божурище. Поради обективни причини не съм много бил в Божурище, но проблемите са ми ясни, защото контактувам с моите приятели непрекъснато. Въпреки това ми се ще да маркирам две неща. Колегите преди мене така доста обстойно, професионално изнесеха нашите идеи, нашите виждания за управлението на община Божурище през следващите 4 години. На първо място това е програмата. Програмата, ако ви прави впечатление, тя е много рационална, всеобхватна и обхваща всички сфери от нашия живот. Тъй като проблемите са натрупвани с години, програмата наистина е трудна, но имайки предвид личностните качества и професионалните умения на екипа, в който съм част и аз, мисля, че поставените задачи ще бъдат решени. На второ място, супер демократичното, предлагано от нашия екип, управление на общината. Това означава, че вашия капацитет ще бъде рационално използван. Вашите професионални умения ще бъдат използвани в името на всички нас, в името на нашите деца, на нашите внуци, на всички, които живеят в община Божурище. Защото, както каза доктор Иванчев, никой от нас, които присъстваме в залата, не разбира всичко. Нека всички хора да се занимават и да бъдат използвани за това, за което са учили, колко ще да звучи, не мога да намеря точната дума, тривиално. Все пак държавата ни е учила и трябва да върнем ресурса за да бъде направена реинвестиция. Аз съм най-новият член на местната коалиция Алтернатива за Божурище. Защото преди 4 години работех в една държавна структура, най-голямото поделение на МВР. И нямаше как да участвам с моите приятели и съекипници в момента. Защо приех да бъда част от екипа на Алтернатива за Божурище? Защото на базата на опита, който имам, винаги в моя професионален път са били приоритетите на голямата отговорност на свършената работа. И затова мисля, с опита, който имам и професионалните умения в определени области, че мога да помогна на този млад, професионален и кадърен екип на Коалиция за България, за Божурище и да решаваме заедно проблемите. В заключение искам да кажа следното. На 25 в неделя, на базата на просто апелирам към вас, анализирайте, осмислете това, което беше изнесено от нашите колеги от Алтернатива за Божурище и гласувайте с бюлетина номер 1. Аз ви предлагам, вие решавате. Благодаря ви за вниманието.